Добро утро от мен, Цветан Радушев, приятели. Провалих ли се? Какво се случи и защо нямам желаните резултати? Все още не можах да ги постигна. Вчера се чух с Йордан Кокушев, с моят треньор от Казанлък. И направихме една малко по-различна програма, тъй като ежедневието ми е доста натоварено. Дори мога да кажа почти претоварено. И реших да спра с част от бизнесите, които правя, за да имам възможност да тренирам. Ще ви кажа как променям своя график и защо смятам, че този път ще успея. Това, което правя в момента, е просто кафе, тъй като имах проблеми с кафе машината, която беше само на няколко месеца. От Емак бяха така любезни да ми върнат парите за машината, тъй като я върнах 5 пъти с един и същи проблем. В началото не искаха, но после, тъй като се поговорихме по-сериозно с customer support-а и обясних какъв е проблема, я върнаха и все още не съм си купил машина. Та започнах да чета една книга за кафето и установих, че машина не ми трябва. Машина трябва само на хората, които наистина пият почти постоянно кафе, всеки ден по няколко или са много души в едно и също жилище, един и същи офис. Та няма да използвам кафе машина. Не знам дали знаете, преди да продължа с програмата, ще ви кажа нещо любопитно. Не знам дали знаете, но кафето е токсин, който растението отделя, кофеина всъщност и екстракта, са токсини, които растението отделя с цел да се предпази от вредители и не е чак толкова полезно, колкото си мислим. Единственото полезно кафе, което доколкото може да се нарече полезно, е арабиката като сорт, защото има малко количество кофеин и много антиоксиданти. Именно затова се старая да пия 100% арабика или в най-лошия случай 80% арабика на 20% рогуста. Това е другия сорт. Жалкото е, че на повечето места, на които седна да пия кафе или местата, от които си поръчвам кафе, дори не знаят какво е арабика и когато им кажа имате ли арабика, те казват имаме еди си кой бранд кафе или лаваца, баристо, което е доста смущаващо. Хората пият кафе заради кафето, а не заради ползите от него. Та в момента си правя рогуста с арабика. Защо рогуста? Защото 80 на 20 е това, което реших да пробвам този път. Та говорихме с Йордан, измерихме моите мерки. Сега, тъй като е към края на април и аз съм си поставил за цел 30 дена да спазвам една нова диета, защото старата не ми се отразява добре. Не за друго, имам няколко проблема, трябва да си призная. Първият е, че от време на време читвам и то доста често, доста по-често отколкото ми се иска. Втория проблем е, че освен читинга, тренировките ми са доста слаби, тъй като се преуморявам физически. И оттам и тренировката ми няма достатъчна ефективност. По-скоро се преуморявам предимно психически, тъй като моята работа е единонощно на телефона и на компютъра. И третия основен проблем е, че когато човек е гладен и когато е изморен, той просто поглъща нещо, че винаги имаш нещо вкъщи, което да е уж за гости, но реално, огладнявайки, се възползвах от него, отварях бисквитите, така да го нарека, или шоколада и похапвах, като няма да го крия, защото това да скриеш, че ти ядеш нещо грешно или че правиш нещо грешно, означава да го скриеш от себе си, тъй като крия или не, резултата се вижда и крия или не, всъщност всяко нещо е за себе си, което човек прави, особено тренировките и храненията. Та направихме с нощи един, смятам, доста по-различен режим. Скоро бях в Казанлък на гости и питах Данчо, тъй като той държи 10% подкожни мазнини почти целогодишно. Тук ще отворя една скоба, той е натурален, той е тежи 80 кг, дори мисля, че в момента е малко под 80 кг. Питах го, добре, как се справяш? И той обясни, много просто, ям 12 пъти на ден. И аз му казах, добре, но с моят тежък график, аз 12 пъти на ден нямам никакъв шанс да се отделя време. И той каза, че ще ми напише програма, която да е конкретно за мен.
ще ми каже кое как да консумирам и общо готвенето, тъй като е много важно, готвенето ще ми отнема не повече от 30 минути на ден. Реших, че ще го послушам, само да довърша с това кафе и много е важно и температурата, на която приготвяте кафето, да не е прекалено висока и кафето не трябва да стои на врящ котлон доста дълго време. В момента има едни по-съвремени кафеварки, мисля да си купя такава, които се отварят по средата и се слага кафето вътре. Сега ще си прецеля кафето и ще поговорим конкретно за програмата, която започвам. Не само за хранителната, но ще ви кажа и части от тренировъчната програма, която мисля да спазя. Програмата е изключително лесна, тя е супер подходяща за начинаещи. Сега някой ще си каже, ами ти като не си напълно начинаеш, защо започваш по такава програма? Ами защото аз ще тренирам по моята програма за напреднали, но тази програма е подходяща и за начинаещи, тъй като тук говорим за хранителен режим. Първо. А тренировъчния режим всеки може да си го изгради отделно. Ще ви кажа как. Моите мерки в момента са талия 89 см, без да ги променям, завишавам или занижавам, което е с 20 см повече от на Данчо. Тук ще отворя една скоба, Данчо е на 50, аз съм на 30. Бедрото ми е 58 см, гърдите ми са 164 см. Трицепс 37, бицепс, извинявам се, трапец 37, бицепс 36, откат 32. Отката, за тези, които не знаете, когато се дръпнеш ръката назад, това е откат. Каквото се случва като обиколка, когато се дръпнем ръката назад. Бицепс 36, откат 32, предмишница 29 и врат 38. Тези мерки са изключително, според Данчо, са размерни, но е доста от това, което искам да бъда. Как изглежда един хранителен режим? Първо трябва да се спазват часовете, които са написани в режима. Възможно най-точно. Разбира се, ако станете един час по-късно, можете да изместите целия си режим един час напред. Това, което правя в момента е началото на режима. Часа е малко преди 7, тъй като моят режим става в 7, аз днес обаче половин час по-рано дойдох в кухнята, за да мога да настроя камерата, да я залепя така, че да мога всеки път да я слагам по един и същи начин. Снимам с GoPro в момента и ще ми бъде много по-удобно да я намествам на една и съща стойка, за да мога да говоря от кухнята докато готвя. Смятам да водя този влог докато готвя, за да оптимизирам времето си. Няма да режа тези видеа, ако има грешки, вие ще ги чувате, за което се извинявам предварително, но нямам възможност да обработвам видеята. Екипа с другите неща е прекалено претоварен и не мога да му давам и тези видеа. Важно е тренировките сутрин да се правят поне час след ставане. Това е абсолютно задължително, за да пазим нашето сърце, което е било в режим на покой до сега. Сутринта ставам с L-карнитин. Много хора не вярват на L-карнитина. Аз съм си купил един L-карнитин, който е на една английска фирма, няма да правя реклама. Това видео не е спонсорирано, държа да отбележа. Той не е на прах, не е течен, той е на таблетки. Сега, защо съм си купил такъв, реших да го пробвам. Така или иначе няма как да кажа ефекта дали е добър или не, само за няколко дни. Ще ви кажа след месец дали от цялостната програма с тренировъчния режим има резултат. Какви са основните ползи на L-карнитина? Съм ги обсъждал, но не във видео. Може би ще направя видео конкретно за L-карнитина. Някои доказаха, че той не работи, други доказаха, че работи. Според мен и да не работи, няма да ми навреди. Именно за това ще го вземам. Като съм се записал, че ще вземам кафе с 3 грама L-карнитин сутрин преди тренировката. По-скоро преди кардиочаста. Ще правя всеки ден по 45-50 минути разходка след кафето. Тоест в 7 кафе с L-карнитин. Може да не вземате L-карнитин, може ако не искате кафе да вземете зелен чай, нещо с кофеин. Нагладно пиете вода с кафето, защото на много хора им дразни стомаха. Ако не понасяте кафе нагладно, зелен чай.
Ако и това не ви понася, има едно решение. Аз съм си закупил... Закупил съм си ето такъв, такъв продукт. Това в момента е на Nutrition. Пак казвам, не правя реклама, но не го намерих на българския пазар никъде другаре. Това е зелен чай, който е 400 мг екстракт от зелен чай. Няма кофеин в него и може да го пиете, но не е препоръчително да се пие на гладно. Така че за хората, които мислят да пият вместо кафе зелен чай, по-добре да си го направят на чай. Ако ще го взимат под тази форма, най-добрият вариант е да хапнат нещо, колкото и да е малко, сутринта, ниско въглехидратно, преди това, което ще ви кажа сега, за да могат да изпият от тези таблетки, иначе ще им дрази на стомаха. Тръгнах да го препоръчам, но си спомних, че аз съм пил на времето и имах големи проблеми с стомаха после. Та не е нагладно зеления чай, ако е на таблетка, и можем да пием просто един зелен, черен чай или кафе по избор, сутринта, зависи кое как ни се отразява. Това е най-важното във всеки един хранителен режим, приятели, да знаем кое как се отразява на самите нас. Та, вървя 45 минути, после консумирам увесени ядки с 5 белтъка. Защо белтъци, а не жълтъци? Жълтъка има много холестерол, не е добре да се консумират много жълтъци на ден, а тъй като тази програма е с цел аз да смъкна подкожните мазнини, по този начин треньора ми е казал да правя нещата, по този начин ги правя, но 5 белтъка с жълтъка са много, жълтъците са с сериозно количество холестерол, така че изхвърляйте вашите жълтъци. Тук е момента да ви кажа и за яйцата. Яйцата биват три вида в България. Клетъчно отглеждане, плодово отглеждане, свободно отглеждане. Ако може да се набавяте яйца, които са от свободно отгледане кокошки, за да не отиват техните стресови хормони в яйцата, най-добрият вариант, много са скъпи, 1, 2 или 3 е обозначението на кутията на яйцата. Хубаво е да знаете какво консумирате. В 9.30 правя тренировка, за тренировките ще говоря малко по-напред, тъй като това видео ще стане прекалено дълго иначе, но в общи линии в 7 пия кафе с L-карнитин, бягане или вървение. В случая ще започна с дните, в които правя тренировка, ще са с вървение, а дните, в които не правя тренировка, ще са с бягане. Така сме го решили. Та, 9.30 ми е тренировката. Час след тренировката, 10.30, непосредствено след нея, варен картоф с лъжица мед за въглехидрат за зареждане. Тъй като тренировката ми ще бъде от 9.30 до 10.30, то в 12.30 ми е обяда, където имам, тук ще кажа, месо или риба, тъй като зависи от деня, зависи от това днес какво ще сготвя точно, но с ориз и зеленчук. Защо съм ги написал? Месо или риба, ориз и зеленчук? Защото въглехидрата може да си го набавим и от ориз, и от варени картофи. Ориза пак трябва да бъде варен. Може да си го набавим дори от пълнозърния хляб. Като под пълнозърния хляб всеки има различни разбирания. Аз ще ви покажа този, който аз консумирам. Аз консумирам протеинов хляб от магазина. Отново казвам, това не е реклама, дори да се вижда някакъв бранд. Този е протеинов хляб с лен, коноп, слънчоглед и увесени ядки. А вареното филе, което съм писал тук, може да бъде заменено с риба и с пилешко бяло месо. Но в никакъв случай с свинско, тъй като искам да изчистя мазнините, свинското не е подходящо. В случая може да ползвате 30-40% свинско към 60 телешко от време на време и да си правите кюфтета. Та в 12.30 имам филе, ориз и зеленчук. Зеленчука може да бъдат краставици нарязани, пиперки, броколи, каквото ви харесва на вас. 12.30 обяд, 2 часа плод, между 2 и 4 ще лягам за 15 минути, защото искам мозъка ми да отдели хормон на растежа след обед и да балансира своите хормони като баланс. 20 минути след обеден сън е изключително полезен и достатъчен човек да се чувства добре. В 4 имам извара с, отново, нали, може да е с катък, може да е с варени яйца. Не е проблем, че консумирам 2 сварени яйца след обед и 5 белтъка сутрин при всички положения, защото ползвам само белтъците сутрин. В 6 часа имам 30 грама ядки и в 8 часа имам отново ориз с месо или риба. Когато ядем риба, не е хубаво да ядем рибата с
въглехидрат, тъй като имам мазнини, мазнините с въглехидрат гледате да не ги смесвате. И тук мога да кажа, имам ориз с месо, когато е пилешко, когато е телешко с свинско в комбинация, както казах в по-редките случаи. Или когато е телешко, то тогава можем да използваме ориз или картофи. Когато вечерям в 8 часа, ориза или картофите, само ако консумирам пилешко, телешко или някаква комбинация телешко с свинско. Но в никакъв случай рибата не я комбинираме с ориз или с картофи. Т.е. това е в дните, в които няма да тренирам. Сега ще ви обясня и за тренировките. Можете да се правите и овесени палачинки вместо овес, които по-натам ще покажа как се правят, но тренировките са 2-1. Два дни тренирам, един ден почувам, като са разделени на горна и долна част, тъй като съм малко по-напреднал. Горна и долна част, един ден тренирам горна, един ден долна, след което един ден почивка. И по програма, когато почувам, ще консумирам или риба, или няма да консумирам нито риба, нито месо в почивния ден, за да може да си почива организма, не е хубаво да се яде месо всеки ден. Все пак, първото и най-важното, което ние получаваме от тренировките като ползи, е здравето. А за да сме здрави, трябва да консумираме месо умерено. Дори някой казва, че не е добре да се консумира. Това е отново един спорен въпрос, в който няма да изпадам в подробности. Но в общи линии, за да сме здрави, трябва да консумираме умерени количества храна, да тренираме умерено, да пием достатъчно течности и да си почиваме. Всичко, което излезе извън тази норма на умерено, започва да вреди на нашия организъм повече, отколкото да му помага. Именно за това в дните, в които тренирам, ще правя 45 минути разходка. Това беше основната ми грешка до момента, нямах достатъчно време да се движа. Ще правя 45 минути разходка. В дните, в които тренирам сериозно, разходка. В дните, в които не тренирам, съответно ще бягам, ще правя кардио. И ще заместя месото с риба. Или по-скоро може и въобще да нямам месо или риба, а да използвам само зеленчуци и плодове. Имайте предвид, че можете да си набавите белтъчини и с един протеинов катък с яйца. Не е задължително да ядете риба и месо всеки ден, може да се набавите белтъчини и от протеинова пудра, но за това ще говорим по-нататъка. Надявам се това видео да ви е било полезно, аз отивам да се разхождам, тъй като минаха вече 20 минути и излизам извън програма, изпивам си кафето и заминавам. Надявам се това да ви е мотивирало да започнете и вие вашият хранителен режим. Ако имате въпроси, оставете ги отдолу, ще отговоря на всички ваши въпроси, Данчо също ще чете този влог, той още не е разбрал, че започнах отново да правя влог. Но това е положението, а съвсем скоро ще се срещнем с него на морето и цяло лято ще тренираме заедно. Защото искам да подобря своята физическа форма, мисля да взема отново 4-5 месеца, в които да работя от плажа. Не съм си харесвал място, нямам представа със създалата ситуация в момента, къде човек да отиде на спокойно. Може би ще отидем в Несебър това лято, все още не сме сигурни. Под въпрос е. Благодаря ви, че ме следвате. Не забравяйте да ударите камбанката, за да получавате известия и за следващите ми видеа.